М, Просто от дете за мен театър е бил така разтърсващо а, събитие. То е било вътрешно събитие, което не е напразно, а остава, как да кажа, остава секунда-две в тебе, което не е никак малко. Аз за това мечтая. Да оставя една-две секунди, така някаква тишина в публиката, спомен за тази тишина. Всеки я намира в спектакъла на различно място. И моята работа е аз да следя за това колко са различни хората, които в този момент ме гледат и да обслужвам, точно така да помагам в тая посока да се променя спектакъла, че да се случва сега, за първи път там. Не по спомен от предно представление, как е било преди, къде са били преди опорните точки на спектакъла, а спрямо тази публика, спрямо този ден, спрямо този час, тази секунда.